Здравейте хора, съм Никита. Ние ще играем в PvP, Mega PvP. Това е сервера с камачи, ID-тата, паролите и IP-та ще бъдат в описанието. Също и скайпа ще бъде в описанието. Ако са пълни, ако са full ID-тата, ще направим нови. Така, аз съм админа. Хостърът е Simi71. Co-хостърът е Alex Latter и другия co-хостър е Mrokos PL. Това е спавна на сервера. Welcome to PvP Mega PvP. Ето го и co-хостъра. Те сме само двама. Нищо. Така. Няма много лайкове. Survival. Survival. Welcome to Live Survival. И така и се продължавате. И да, видите, сервера ще бе още доста. Ще имаме още доста лапове, ще имаме евенти, като съберат хора. И това беше от мене, абонирайте се, лайкайте ги колко ви харесва, коментирайте и показвайте канала ми на ваши приятели. Чао!